Вижда малко трудно, отрано маме е чудно. Някой викат лутно, но със съзнание будно. На мен да ми е изгодно, в градчето родно. Всяко пишле ми е способно да нападне е особено. От наркотици обсебено, на мен като цял ме е седено. Искаш пак напред, но ся съм заед, бро. Нюхам за евро, среден пръст за геребоп. Всички са с теб, но като имаш пико леко ноп. Всички викат чеф стоп, 24/7 дроп. Нашата стока пак е топ, ухоли си копанчи гроб. Индустрии селен долп, агара хъсъл, гара гол. Гада късъл мега нол и не чакал на готово. От изграф идват, знаеш, не мой да си пресаеш. Бойче да се пазиш, ако завиждаш и мразиш. Търся да захлебс, представя моя комплекс. Не признавам никакъв кодекс, до край пуша и пия на екс. Захлапи цялото даскало, искаше моята трепичка. Бейби майка ти табуташе в бейбишка количка. Сега ям топчета кисика, до мене махалика. Дите дикирика, после свяста лея на фуника. Загоряла като в 8 класа, още е тавряс. Ма за пляс, ай на бащата след чашия изпъна в нас. Мини изгрев ма научи, по-добре че тъй се случи. Защото сега превръщам 10 грама в тениска на Гучи. Аз давам за напред, аз минавам за отчет. Да бе, всяка сутрин като се събудя пуша пет. Баща, имам списък жертви, за които нямам търпения. Често се замислям, имам ли психични отклонения.